Това трябва да се кара, да се изчистя къде. Вънка не трябва, само вътре искам да изчистя. Да ходя само вътре, давам 20 секунди. А не и толкова бързо. Трябва да се опробвам да го отлепя този знак. Сайта. Спри, аз отбивам, викам, какво става, тя ми маха, но това нещо от номера. Викам, майкото и плаче за арест. И няма как да го фърлим на пътя, има нашия знак Галифър отдолу. Хвърлим го в колата ви, пък не съм сетих, че е с двойно лепящо, то залепнало сега на стелката. Може да се разлепи. Трябва да го разлепили с парастелката. Никола на къде е Чучо, ми е интересно. Аз се виках с нощ да ми покажа, ама не слез. Ако първия ден го скатаваме го прибра. Трябва да се намеря той нещо за къдане, пак на Дайсън. Някъде го гледах прибра. Той е в черно пането, черни серче, такова с зип. Или под леглото. На Не, децата не е с или... друго ми се шуарам, забравих на работа. Или под моето легло. На едно черен листък. Че няма такова си изсуша така. Не ми се върна, трябва да бича 50 км за един се шуар. Вече като шара на работа. Ай, ще са като на работа. Вита с работа обърна. Не, тя строите като тя се скъпа. Защо тя да става? Ами тя вечерта ходи на лазерна сесия, пробва. И не запише 12 часа, но да се купи. И тя не се усети да се изкъпи, те да отиде. А след път не се гледа там да се протества, да видят дали ще се дали не това е по закон. Всеки един обект има душ. Никой не го ползва. Почти на всички обекти в момента сме го ползвали за склад. Допълнителна стая за да се гледа. Не е срамота, особено пък тя, които са грама флоркарите, дето работят в кълта по цял ден. Колко рече един душ да се ударят преди да тръгнат. Чисто нова баня. Безплатна вода, бол, гореща. Но малко хора го знаят душ, защото ще никога не слагаме знак, че е душ. Има го, ама няма нужда сега всички да го знаят. Няма ми стигне за още една табакера за утре до някъде. What the hell happened to my snake? Също това, който ползва на майка й. И може да го вземем, там аз ще откарам моя, не го мисля. Като забравих. Но I това think ще you взема went него. underwater. Той е горе в офиса на Project Manager. Колко пари е да отидете на ключовката? 100 паунда на човек за 3 дена. Не е скъпо, цяла вила се наема. Всъщност 2 вили наемаме. Но сме 12 човека, нали? Малко ще разпустиш.
3 дена, айде сега голяма работа, че кой знае кой. Тук да отида на госто на Тонито се едно съм. Да, бе, да. Добре. Пък и да запознаеш нови хора, които харесват също, които харесваш. Сега си го кажем честно, малко хора нали се занимават точно с полданс. И всичките са очипени. Човек иска да има нужда да прави такива почивки. Аз никога съм била някъде така просто за нещо. Да се почина. Карал ли пък някъде на вила? Now the snake coming up for the smell of Аз за blood. какво 2 пъти водената до България, защото не е разтоварено. Ти можеш, пък аз сега имам найем да мисля, деца да мисля, той да мисля. И твоето плащане също трябва да го мисля. Ами да не сме за скъпичко, защото... Как да не е? Не казвам, че не ти излиза скъпо. Казвам просто, че аз имам доста повече сметки и доста други приоритети. Абе, Не с ми е 100 паунда приоритет можеш да почивката. отделиш толкова. Няма да купиш дрехи, ще отделиш 100 паунда за почивка. За кое? Някога си, когато Къде сега? Сега аз вече я платих. Аз зато и сега се закъсвам с парите, защото я платих предварително. То няма как да я платиш после. Да. Вилите са точно на плажа и бързо заминават. Много повече плаща ми харесва. Пясъчене. Да, ама няма зеленина, няма... При нас той е хубаво в България, че има и дървета. И има Валя. Просто от такъв ъгъл е снима на вилата. Чай да намеря повече снимки. Why I forgot I can't. Плаж, двор, градчето е наблизо. Красота. Че знаеш какви места има в България? Знам. Ги посещавали. Знам, аз не казвам, че не знам, но... Ама ние не сме ходили. Мен ми се ходя така в България на вила. Ма да сме повече хора. Ние се чуем, що Радост ходи, нали, се викам, тя си е на село. Ми лятно време, Нали? чрез въздух, кога да прави този апартамент? Завряна. И никога го няма по цял ден. Тя, ако имат къщата да е готова, ще се излезе на двора. Това е за 4 човека, ние взимаме за 6 човека. No. А вие наймате две ли? This is how big he is compared to opening. А, я дай другите лищета. Oh, this is Иска. supposed to be right away. По 2 ще стоят в стая. It can fit on tiny. Yeah. О, има вана. Хубаво е, без смисъл. 100 паунда 3 нощи. 30 кинта на вечер. Той хотел ще е по-скъп. Овченчето сега в плака. Къде са? Плака. Всичко там ги държиш, поставя така по някой. Or is that here? You're supposed to not be. Айде малко, постой малко.
Oh, my cat's here. Simba. Simba. Oh, you're so cute. Oh, my God. He's like, Процедурата. Simba. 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 My cat is so cute. Why is you cannot go in the kitchen, my guy. You cannot. You can't go in the kitchen. You're not trusted in the kitchen. Mom, I just took Simba out of the kitchen. He's not even trusted. Ей, къде Валя, какво ми говориш? Къде? Oh, this is just so relaxing. От другата страна ти е плажа директно. Я моля сама на зор. Simba! Simbachka! Simba! Ей, къде? Пясъчен плаж? Mm. Тук са рядко, колко е лесно място. Ama, Камъни има повечето плажове са камъни. don't worry, Simba. Значи ние в Oh, wait, let me put the tablet и в Испания. downstairs. А ние в България това не пясък. Ако отидем на плаща с камъните, че не е. Nicole, take your cat. Why is he here? Mum, let him in. Mum, let him in. Go. You're cute. Okay, I do not know why. He's so cute. Like, yo, he's the cutest thing. One sec, I gotta stop the video.